И здравейте YouTube! Аз съм Виторио 202, това е Gaming Trouble България и днес снимаме втори епизод на Crazy Craft. Както извън камера оголемих малко къщичката, направих този тостер, който дава безкрайен хляб, така че не ме мразете, просто нещо спря да записва и сега само ще я оправим. Сега само леко ще я оправим още, защото не я довърших. Няма нищо, съм съборил вратата, после отново ще я сложа. Така. Не успях. Ще направя, ще махна леглото. Термити! Моят заклет враг. Термитите. Заключена към мен. Извинете за шума, това е моето братче. Той седи тук. Добре, трябва да сложим тази врата. Разбрах. Не! Не! Казах Н, Така. Никой не влиза. Вие закачате ли се с мен? И май са... Закачате с мен! Дали ще успеем да го убием, хора? Май ще успеем да го убием. Или той ще ни убие нас? Дай ни уби нас. Извинете, просто моето малко братче много са изживя. Ще го помоля да не е чак толкова шумен. Извинете за това. Става ли да си малко по-тих? Да. Не ти се карам, спокойно. Но сега трябва да си вземем нещата. Меч! Кир. Дано си е тръгнал това там, защото няма да успея да го убия само с кирка и без никакъв фармър. И трябва да си взема нещата. Тъй като знам, че в Crazy Craft много ще умираме, мисля да сложа Game Rule, така че да не си губим нещата, защото да си го признаем, много често ще умираме. Дори да имаме супер армари. О, не! Хи. Аха, ето къде идват червените мравки, вече няма да е така. Има яйце, аз къде умрях? Къде ли умрях? Ето там. Всичките ми нива ги няма. Но сега ще си вземем обратно нещата. Ето така. Ще си ги сложим, за да имаме защита. Ще си оправим. Така. После така и така. Много таката. Бързо слагаме това. Вратата веднага да не влязат много мравки отново. Извинете, моето братче, като видя мравката поводя, сега знае, че трябва да се пазим от тях. Аз съм пеперуда и мога така да си ги щупа. Така да това. Така, това е новата ни къщичка. Не е чак толкова голяма, но пак може да има повече честове. И днес мисля специално да отидем да поминуваме, защото искам да апгрейдна честовете си към Iron. Ето, сега може би ще видите Iron. Ето апгрейдове. Iron to Gold. Трябва ми Silver to Gold. Iron to Gold. Wood to Iron. Трябва ми дърво. И какво? 3, 4, 5, 6, 7 и 8 желязо, което няма да е толкова трудно. Мисля, че имаме малко. Мисля, че взехме малко някъде, помня. Не, затова отиваме да минуваме, дами и господа. Не искам клиповете ми, извинете, да са много дълги, за да не станат скучни. Аз ви показах тостера, който дава безкрайен хляб. Всъщност не знам защо се превърнах в това. Всъщност тук си има мина, но нямаме торчове, това е проблема. Може би без торчове. Стига да сме готови. Имаме храна, добре. Това не е чак дори мина. Да, крипър! Много те обичам. Ей! Мерси, крипър!
Мерси желязото. И мисля да копая малко надолу. Знам, че някои хора казват, никога не копай право надолу. Извинете, ако не виждате. Ще се опитам да направя торчове, което е странно, че все още нямам. Ще умреш като пълнището. Извинете за братчето ми. Така, няма да умрем. Габи, спокойно. Така, стигнахме до края на света и все още не сме намерили мина. Нито малко желязо. После искам да направя едно нещо, направено специално за минуване. Нарича се Miner Dream, много е яко. Че сега да изляза от тук, явно не намираме нищо. Намерихме само 2 желязо, което естествено не е достатъчно, както винаги. Така, да се върнем горе, да хапнем. Има малки гличове, както виждате с този мод. И така, там няма скорпион бос. Не искаме да се закачаме, извинете, с тях. Тук не видиш скорпионът бос. Габи. Извинете за Габи, просто иска много неща да види. Той е свикнал да играе на нормален Майнкрафт и не знае какво е това. И така, да намерим малко. Дано да не ви дразни капчето, просто той седи тук. Няма другаде къде да отиде. Само трябва малко желязо да намерим. Вау, да намери желязо е било доста трудно. Мислях, че ще е лесно. Така. Така. Тук няма ли никакви мини? Така. Не сте изпуснали много, мисля, че след това, тъй като имаме доста гравел и пясък и такива, мисля да направим малко оръжия. Изглежда, че няма да имаме късмет с минуването. Стъпили сме точно върху желязо. Да, само 2 са. Така имаме 24 и така. Мисля да се върнем вкъщи, защото искам да направим оръжия. Ще е много забавно, има ракети изстрелвачи, много е забавно. Има всякакви оръжия. Има ракети изстрелвачи, огнехвъргачки, плазма оръдия, всякакви такива. Само да видя, да си припомня как се правеха. Weapons. Така. Батерии, лесни, това. Само флеер, това е малко по-трудно, но не чак толкова. Той иска да ме хване. Така, отиваме към вкъщи, защото не искаме тук само да останем и трябва да направим тези оръжия. Скелет, не те искам тук. Нападаха ме! Нападат ме! Превърни се бързо. Пепе Руда, аз съм по-бърз. Добре, може би не съм. По-бърз съм. Ганто, тези, че те преследват където и да отидеш. Добре. Нов план. Да няма се телепортират тук. Кой стреля? Експлозивни стрели. Я да се бегаш от тук. Я да бегаш от тук. Да ми рушиш къщата. Извинете, малкото ми брат, че просто мисля, че ще умрем. Но няма ние. Ние сме с по-силен от диамантен армор. Убихме един такъв. И сега е ред на теб. Ти с експлозивните стрели, ти ще умреш. А ти най-малко ще му успеш да му убиеш. И ти. Така, папай. Убивай. Ау! Сериозно ли?
И след кратка пауза бяхме обсъдени, нищо не съм правил. Скорпиони, всичко навън. Я да бягате от тук, да бягате, имам по-силен меч. От 10 зомбита. Имам меч, който е по-силен от 10 от вас. Така че по-добре да бягате от тук. Да, така. Охо, и ти си мислиш, така ли? Твърде много мислиш. Бързо. Така. Най-накрая успяхме да стигнем до вкъщи. Имаме един торч, който ще поставим тук. И съм зомби, който не е хубаво, затова ще се превърна в мен. Така. И тук. Да видите колко съм хубав. Сега искам да направим нещо. Така. Така. Вече можем хем да... Добре, това е силно зомби, така че трябва да го убием. Има повече живот от нормално зомби и е по-силно. Но той има само едно специално умение. То е да те кара да ослепееш, като си близко до него. Искам да влезеш вътре. Така, да. 15 кръв. И те дават понякога хубави неща, понякога лоши. Понякога лоши. Пак няма да ме убиете. Ето зомби имаше един Габи. Не знам, Габи, спокойно. Не, Габи. Габи, може да спреш? Моля те. Така, после тук. Това ни трябва. А, това не също ни трябва. Това ни трябва, това не ни трябва и това не ни трябва. Къде ми е крафтинг тейбъла? Експлодирал е сигурно заедно с експлозията, която ми е повалила част от... И леглото ми го няма. Супер! У мен. Извинете. Така. И сега, първо, батерии нямаме. Прави се така, санд и... Добре, разбрах, така... Всъщност как забравих, извинете. Така, гравъл и санд и пясък. Гравъл... Не взех пясъка... Не, това е повече пясък. Значи, камък, гравъл, пясък и това. Получа 4 батерии. Извинете, след това го имаме. Гориво се прави с дърт, пясък, кобълстоун, значи дърт, пясък, така, 16 гориво, после ракетите се правят с тези материали. Така. След това и това. И правим 4 ракети. И сега можем да направим... Извинете, трябва да превърнем ето така. Ето така. Сега трябва да го построим. Извинете за някакъв шум. Ако чуете. Така. После това. Това. Забравих ножиците. Само да ги намеря къде са. Ето са тук. После така. И ножици. И така имаме два такива с оръжия. Не с оръжия, извинете, Извинете за вратата, Габи тук ще я затвори. Това всичко не ни трябва. Значи сега искам само да си поправим нещата. Първо, ето така. Имаме храна тук.
После това ни трябва друго, батерии, нищо не. И мисля да ви покажа какво е това. Това са оръжия. Ето ги тук всичките. Ето плазма оръдие, ракета, огнехвъргачка, гранати и всякакви оръжия, барикади, които ще използваме. И така, мисля да ги сложим в този чест, всички неща от този мод. Така, на мен най-много ми харесва огнехвъргачката. Това ще го използваме, за да си заградим къщата. И мисля, че тук има електрическа ограда. Да. И за малко ще спрем на пауза. И така, върнахме се при вас. Не исках да ви тъкча, направих цялото това гориво. И мисля да заградим нашата къща с барикади и кули, за да имаме повече защита от тези гадни мравки и чудовища. Така, направих това гориво, защото обожавам огнехвъргачката. Взех малко хляб от тостера, нищо обичайно. Ама какво постоянно ми хвърля във въздуха? Да не е някакво зомби. Ето, това зомби. Да, пише, че четвалата изстрелва нагоре във въздуха, аз чудя какво ми става. И получихме железни неща, които са безполезни за нас, защото ние сме много по-силни. Затова сега само ще сложим барикади. Само да махнем тези неща. И първата барикада ще бъде тук. Забравих ножиците. Така, ножици, ето ги. Сега няма ни трябва лопатата. Така, барикада. Започваме да я строим. Задържате с дясно копче. И буф. Вижте, точно до къщата ми. Накосам. И така, както вижте, има тези jump блок, които те карат да скачаш на високо. Така че е по-добре да не ви демонстрирам, защото иначе ще умра. Това трябва да го щупим. Така. Хоп. Така би трябвало да сме много защитени. Откъде идват всички тези мравки? Тук няма гнездо наблизко. Така, тук барикада искаме. Вече от тук, от тази страна как да минат чудовища. Така да се превърне в нашата пеперуда. И още 3 ето от тази страна и отстрани сме готови. То отзад няма какво да се защитава, защото тук има вода и тя просто ще пречи. На барикадите, така. Знаех, че трябва да го направя по-далеч. Знаех, че ще стане доста голяма. Една ето тук. И... бум! Добре, кажете ми как това не е защитена къща. Ние, нали, все пак ще имаме малко място, от което да можем да излезем. Това ще бъде ето тук. Бум! Ето това вече е нещо защитено. И все още имаме кулите да ги правим. Мисля, че ще стане твърде натрупано. Имаме барикади. Вече би трябвало да сме доста опазени. Така, гориво имаме доста. Винаги да държим това. Няма сега да ги подреждам. Винаги ще си ноша едни такива, защото са силни, както виждате. Ще хапна. И всъщност, да ви кажа честно, не знам какво да направим, освен да минуваме, защото това на нас ни куца нещо, нямаме късмета. Но сега имаме... вече можем да имаме... не ни трябва, защото ние си имаме безкрайна храна. Мисля, че ще отидем да поразгледаме целия свят. Ще се върнем. Ако отидем много далеч, просто ще паузирам, ще спя клипа на пауза и ще се върна с вас, когато стигна до там. За сега само ще огледаме и мапа и пред нас какво се случва. Можем да попадем на някой бос, който е слаб и можем да го унищожим. Така. Там има някаква планета. Чувал съм, че там има каменна. Ако е каменна планетата, е супер за нас, защото
Едва ли е камена, но ще пробваме да влезем вътре, защото може да има нещо хубаво. И да, гравитацията работи. Мантис, вътре има... Да, вътре има такова. Да излизаме. Да се махаме от тук, ще намерим друга планета. Ще разглеждаме, виждам някаква гигантска дупка, сигурно е просто. Там има пара и пчела, която се задушава. Изглежда, че тук има много от тези мантис. Така. Ще погледаме. Тази планета също може да е хубава. Може да няма никакви чудовища на нея. Това е воден дракон. Него трябва да убием задължително. Той е един от босовете, за да направим най-силния меч в играта. Втория най-силен, извинете. Така, той е лесен всъщност, извине. Той е много лесен. Сега да имаш правилните оръжия и армор. Ти си воден дракон и ме караш да се подпаля. Невероятно. Уоу, той е доста по-силен, отколкото очаквах. Доста по-силен, отколкото очаквах. Да, доста по-силен, отколкото очаквах. Затова ще спрем видеото и ще дойдем, когато... изчакайте само да таковаме. Хайде, лъки сорт. Или динамит! Така. И ще се върнем с вас, когато сме на мястото на умирането ни. И чао за сега. И така, приятели, върнахме се. Убихме водния дракон и този, защото ни се изпречка. Но вече имаме воден дракон. Но за жалост май не получихме това, което той пуска. Извинете, имаме технически проблем, след малко ще се